Здравейте и добре дошли в ден четвърти от нашите мини уроци по модерна калиграфия. Това са 5-минутни видео уроци и 10 минути практика. Целта ни е за 15 минути няколко пъти в седмицата да развиваме уменията си по калиграфия и да видим напредък. Днес завършваме с изписването на последните букви от латинската азбука. Това са W, X, Y и Z. Не забравяйте основните правила. Без натиск, когато движим писалката нагоре, и с повече натиск, когато вървим надолу. Пишете бавно, без да бързате, и плавно преминавайте от тънки към дебели линии. Следвайте също така линиите на наклона. Буквите трябва да се получават успоредни една на друга. Забелязвате ли също така кои са базовите елементи в днешните букви? При изписването трябва да се стараем правилно да изпишем всеки отделен елемент, като повдигаме ръката между отделните елементи. Химикала не трябва да е непрекъснато в досег с хартията. И така, нека да започнем. Първата буква, това е W, комбинация е от две обърнати дъги. И така започваме, движим се надолу с дебела линия, преминаваме в тънка. И повтаряме, като тук добавиме малък ченгел, тази свързваща линия, която след това ще ни помогне да при изписването на пълни думи да създадем илюзията за тази свързаност. Следващата буква, буквата X. При изписването започваме от тук. Фактически тя е комбинация от вълна и една допълнителна линия, която я пресича. Затова започваме от тук, движим се нагоре с тънка линия, преминаваме в по-дебела, извеждаме нагоре след това. И така, повтаряме. Не бързайте при изписването. И продължете докато запълните реда. Следващата буква, буквата Y, е комбинация от обърната дъга и долно петле. Започваме отгоре надолу с по-плътна линия, преминаваме в по-тънка. Продължаваме. Последната буква за днес, това е Z. Тук тя е малко по-стилизирана и започва с малко петле, което с малко повече натиск тук завършваме. И отново. И така продължете до края на реда. Тъй като днес имахме само 4 букви и ни остава повече време, предлагам ви да се върнете към първите 3 урока и разгледате написаното. Ако някоя буква ви е затруднила, използвайте допълнителното време днес за още малко допълнителни упражнения. Това е всичко от мен. Ще се радвам, ако споделите попълнените листове в групата по калиграфия и там ще можем да си дадем допълнителни наставления и съвети. Не забравяйте да проверите електронната си поща утре за последния урок, в който ще започнем да свързваме буквите в думи. Желая ви спокоен ден!